Алегра от италиански означава жизнерадостна, весела, с настроение. Да видим как това усещане се пресъздава в кухня. Това е нашата поредица, в която ви представяме различни модели кухня диалог в нашите шоуруми. Кухня Алегра е от MDF с пет филм, който се усеща изключително кадифен, не оставя пръстови отпечатъци и се чисти лесно. Тук сме използвали голо профил за ефект без дръжка, който носи много модерно и изчистено излъчване на цялата кухня. Интересното тук е, че кухня Алегра комбинирахме с горен ред от кухня Тициана, която също е от MDF, но този път фрезован и бладисан. Нещо, което гостите ви може и да не забележат, но вие ще виждате всеки ден, когато отваряте шкафа, е корпусът ни от меламиново ПДЧ в декор лен. Много е красиво, различно на визия и на допир от бялото ПДЧ, с което сме свикнали. Практичният елемент на тази кухня е ъгловия механизъм Infinity, който от една страна има огромна вместимост, от друга имаме достъп до труднодостъпния ъгъл под долен ред. Важна част за визията на кухнята са плотът и гърбът, които са компакт с декор камък. Показваме ви и още няколко акцента, които правят кухнята завършена. Кът за хранене, който дава възможност, докато един готви, друг да му прави компания. Това е една от по-актуалните тенденции при кухните. Цилиндричният аспиратор, който е удобен за над остров или, както е в този случай, над полуостров. Колекция в цвят бронзе, в крака под бар плота, дръжките гола и рамката на витрината. И накрая самата витрина, която добавя метал, стъкло и светлина към кухнята. Това е нашата кухня Алегра, в която със сигурност ще имате настроение да готвите. Последвайте ни за още вдъхновения от света на кухните.